Основният въпрос е с колко ще победи Радев. Отново най-потърпевше господин Костадин Костадинов, защото той преди появата на Радев беше човека с най-добро поведение в социалните мрежи. Те са пионерите на това политически партии да се развиват в социалните мрежи и го правят много професионално, бих казала. След тях бих наредила Величие и Меч са след тях. Радев, не бих казала, че все още екипа му усъвършенства това нещо, по-скоро прилича на останалите партии. Просто в момента зад него е активирана тази огромна мрежа с групи, които разпространяват съдържание свързано с него. За Възраждане също бих добавил, че те много успешно сменяха темите, на които влияят в социалните мрежи. С всички тия страхове се заиграваха с ваксините, колко са опасни. След което моментално след започването на пълномащабната война в Украйна на 22 февруари 2022 година, всичко антивакс стана анти-Украйна. А Радев е далеч по-умерен. Там има и някаква двойственост, така да се каже, защото в официалните канали, в официалните изявления, официалните събития се говори едно, напред излизат едни технократи, млади хора, някои от тях свързани с ПП, с идеята, може би, да се привлекат именно избиратели от този десен и центристски, тази част от избирателите. И в същото време в социалните мрежи си върви това, което не е официално свързано с Радев, но про-Путин, про-Русия, анти-ЕС и така нататък. Всички тези теми, които разделят обществото.